So quieres, mom? So quieres ce melali? Дики мелали. Дико бала винаги си направо прическата ми е шахмас. Сарая, мамо, много хубава прическа имаш, мамо. Много хубава, мамо, да ти ям прическата, да ти ям. Ела, Сарая, ела, мамо, да ти ядем дропчето. Ела, лудо. Ела, Сарая, мамо. Ела, мамо, да ти ям дропчето. Ела. Кета ли? Ето я. Звездата на TikTok, Сарая, мамо, кай делам? Сарая, мамо. Дали гребинца марае ханан, мамо. Сарая! Сарая, мамо! Не, за тебе телефон не марае. Сарая! Ево да кажем на хората ти какви шамари даваш на майката сутринта. Здравейте, приятели, от мен и от Сарая. Както винаги, Сарая ме събужда с добро утро, с шамари. Я кажи на хората как биеш майката. Кажи как биеш майка ти, Сарайо. Кажи как ме биеш. Цигански шамари. Так на мама, нали? Цигански шамари. Дик, виждате ли? Дай, вижте. Айде, стига, знаеме, че биеш цигански шамари. Леле, оти ме скубеш, чумал. Нали ме, мамо? Дик. Не. Защо ме биеш, удал? Ай, кой бие майка си? Бегай, не ме би. Виждате ли, приятели, що ни прави Сарая, мамо? Бегай, не ме би, удал. Защо биеш майка ти? Я кажи сега. Кажи защо ме биеш. Сарая, мамо! Ти си много лоша. Много си лоша. Ей, чумо. Ей, мелалие. Кета ли? Вижте я бе, мелали бе Сарая. Тухалан ма, тупилан ма Сарая. Ади шуне ромален, чавален. Тухалан ма, ту мударгян ма Сарая. Как бъдете? Ти шамари удара, гледай. Шукие, те въста буду кана. Къде са пласна проду кама муй. Дик соси муй. Леле, хававка муй. Хора, чао от мене. Пожелавам приятно изкарване в тиктока, че си лягам да спим. Утре сме на ринга за училище да ги събуждам децата. Това е всичко от мене. Чао. И обещай на хората, че няма да ме биеш вече ти. Кажи на хората, че няма да ме биеш, нали? Не си скарай езика, чума. Мелалие, жувалие. Спирай да ме биеш. Кай езика си изкараш. Лалу! Чао, приятеля.